Здравейте, мили и прекрасни момичета! Днес искам да ви разкажа за радоновата вода. Тя е уникален природен ресурс и много често се използва в натуралната гинекология заради нейните лечебни свойства. Тя е минерална вода, която съдържа ниски нива на радиоактивен радон, който има способността да стимулира клетъчната регенерация и да подпомага различни лечебни процеси в тялото. Как радоновата вода подпомага женското гинекологично здраве? Радоновата вода притежава редица ползи, които я правят ценна за женското гинекологично здраве. Сега едно по едно ще ви го изброя, за да може да обърнете внимание. В България има такива естествени извори и можете да намерите това богатство в България. Няма нужда да пътувате по целия свят, за да влияете на своето здраве. Първо, подобрява кръвообращението. Радона във водата стимулира кръвообращението, което е изключително важно за поддържането на доброто здраве на репродуктивната система и това помага за възпаление и напрежение в тазовата област. Знаете, много често ви говоря за замръзналите матки, ниската базална температура и последващият хормонален дисбаланс. Второ, намалява възпалителните процеси. Един от най-важните и най-ефективни начини, по които въздейства радоновата вода, е това, че облегчава възпаленията. Тя има аналгетично и противовъзпалително действие, което я прави подходящо за жени, които страдат от гинекологични възпаления, като ендометриоза, аднексит, чести цистити. Трето, регулира хормоналния баланс. Радоновата вода е всъщност вода, чрез която ние можем да се лекуваме. Тя може да подпомогне хормоналния баланс, който е ключов за здравословното функциониране на репродуктивната система на жената. Именно заради това, за моята работилница за натурална гинекология, този уикенд съм избрала хотел в България, в който сме се събрали жени, които ще си говорим на темата женското гинекологично здраве и методите й за въздействие чрез естествени средства. Освен това, че помага за хормоналния баланс, стимулира и регенерацията на тъканите. Радоновата вода насърчава клетъчната регенерация и възстановяването на тъканите, което е важно след някакви гинекологични процедури, операции или пък хронични възпаления. Затова е изключително важно, когато жените се възстановяват след раждане или някакви гинекологични операции, да имат направена схема за водолечение. Подобрява също така и психическото състояние, момичета. Винаги съм ви казвала, че ние жените сме емоции. Има релаксиращ ефект, намалява стреса и напрежението и последващата от тях психосоматика, чрез която ние изразяваме всичките наши неизразени реални емоции през половата ни система. Жените започват да се чувстват изключително спокойни, уверени и в същото време укрепва цялостното здраве. Важно уточнение – как да използваме радоновата вода. Все пак тя е с радиоактивен елемент и заради това трябва подходящо да бъде дозирано стоенето и апликациите, реално цялостните или пък компресите с нея. Важно е при, разбира се, жени, които са с високо кръвно налягане, тя не е препоръчителна, тъй като е доста висока температурата. Също така е важно да се прави контраст. Седите примерно, да кажем, 5 до 10 минути най-много и след това в контрастна вода, примерно около 18 градуса, за да може да се прояви този стимулиращ ефект. Ако искате още повече съвети, свързана с натуралната гинекология, последвайте моята страница, а пък нашата следваща работилница за натурална гинекология ще бъде през март месец, така че ако имате желание да се включите, заповядайте. Чао!